Здравейте! Сега ще ви покажа как работя с махалото си. Кажи ми, дато, с дъска ще ви го правя нагледно. Ето го, ръката ми не се мести, махалото се движи. Покажи ми, не. Аз съм царя. Мами, малко по-тихо, ами ще слушате сега и детето. Той е цар. Така. Може би. Пасибъл и опитай отново. Виждате. Би трябвало да се вижда. Покажи ми, дато. Дато. Ето ми, дато. Така. В момента нищо не го питам. То си стои. Ще направя една проверка днес. Декември месец ли сме? И махалото какво ми показва? Не сме декември. Добре. По принцип не е хубаво да се лъжи, защото все пак това не е играчка. Желаящите след малко на лайфа да си задават точните въпроси. И то, ако питам, може и да не получите отговор. Не на всеки се разрешава да знае за дадено нещо. Така че, мога ли да работя с клиенти? Имате. Пътищата са ви отворени, така че заповядайте. Тук ще ви покажа и схемичките. Ето. Имам си схемички. Това са ми за чакрите. Ето. Основни допълнителни чакри. Всичко е математика. Ето го канала белите дробове. Канал на дебело черво, на стомаха, точки, всичко се измерва. Така че който си мисли, че е някаква шашкания, много жестоко се объркал. Ето тук книжчицата, как се работи. Работи се с схеми. Няма шорла-порла. Това нещо се учи. И така. Ето го. На енергийните канали. Добър ден. Който си мисли, че нещо се пита там врачки и баячки, не е така. Учиш бе, човек.